Собствениците на ракиени казани в Югозападна България излязоха на протест. Недоволството им е срещу спряганите от парламента промени в закона за акцизите. Според тях варенето на ракия ще може да става само от 1 юли до 31 декември. Днес казанджиите от района на Сандански и Петрич излязоха на главен път Е-79. Ограничението ракията да може да се вари само 6 месеца в годината, а казаните над 500 литра да се лицензират като данъчни складове, ще доведе до масовото им затваряне, убиване на дребния бизнес и бум на самоделните казани. Не е справедлив. Защо целогодишно трябва да се вари ракия, не да се вари само 6 месеца в годината? И не знам как ще повлияе, ама... Не е справедливо. Значи в България се е варило от как държавата съществува ракия целогодишно. Сега режими ни слагат. Съдържателите на казани обвиниха държавата, че им отнема поминъка, а това ще ги обрече на глад. Я не знам, аз чудим. На кого пречат? Защо? Вчера каза Бойко Борисов това. Нема да пиете, нема да пушите, нема да ядете сланина, а ще мриете. Още миналия месец собствениците на ракиени казани започнаха подписка, която подготвят да изпратят в парламента.